Трябва ли да го правя това? Трябва ли да влизам в този лабиринт? Трябва ли? Защо? Давай! Давай! Това е целият лабиринт, който Коко трябва да извърви. Добре, ще го направя, щом трябва. Ще го направя, каквото стане, стане. Добре, влезнах, сега трябва да бъда смел. Напред! Здравей! Изглежда, че преминах лабиринта вече. Вече мога да си се прибирам вкъщи.